А сега отиваме в Враца. От един от най-скептичните за вакцинация райони Враца, днес е сред имунизиращите се с най-бързи темпове. Дали тенденцията ще се запази, ще ни каже сега Маргарита Стефанова. Добро утро, Марги! Добро утро, честит нов формат на неделното предаване. А тук в регионалната здравна инспекция във Враца, където се намираме, се молят да им върви на поставени ваксини през тази година, както се случи и в началото, вижте, пред този кабинет има все още хора. Това е доктор Олин Димитров, директор на инспекцията. Той ще ни каже каква е ситуацията към момента, какви са данните и как върви вакцинацията. Към момента епидемичната обстановка е усложнена, както в цяла България. Враца от вчера е отново в тъмно-червената зона на заболеваемост с 526 на 100 000 човека население. Това, което ми направи, вие казахте, абе не сме излезли още от предната вълна, влизаме в нова. На какво се дължи това? Да, наистина се получи така, че още не сме излезли от четвърта вълна, а поставихме по празниците началото на новата пета вълна. Това се дължи основно на ниския обхват на вакцинация на населението и вирулентността на новия щам на вируса Омикрон. Никога обаче до сега не сте поставили по 900 ваксини на ден в областта. Това се случва в първите дни на януари. Да, това е точно така. Дори ние останахме изненадани. Най-високото постижение за поставени дози на ден беше 547 в областта, но веднага след празниците се получи числото 658, а три дена подред над 900 поставени дози на ден в област Враца. И една иновация, с която вие може да се похвалите, какво се случва с вакцинирането в домовете на хората, възрастни и болни хора? Да, ние може да се похвалим, че това е патент на РЗИ Враца. Обявихме една кампания за вакцинация по домовете на възрастни, трудноподвижни и хора с увреждания. Тя ще стартира реално на 10-ти. Но вчера вече сте вакцинирали 9 човека. Но вчера 9 човека бяха вакцинирани по домовете. Само да попитам Надя, която е седнала тук на стола и предстои имунизация. Вие как взехте своето решение? Значи решението бързо го взехме, тъй като ние мислиме, че това си е една предпазна мярка и никога не сме мислили по друг начин. Все пак искаме да предпазиме не само нас, нашите близки, а и околните, с които работиме и с които се виждаме. Ето, чакащите са отвън. Кабинетът вече работи. Ще работи до 2 часа след обед. Има още работещи кабинети в града. Само да... Какво е това, докторе? Да покажем на нашите зрители. Това е един стикер, също патент на РЗИ и Враца. На всеки завършил вакцинационния си курс се подарява такъв бадж. Така че, който се вакцинира, получава този бадж. Аз вакцинирах. Направи го и ти. Това е от Враца. Марги, благодарим ти. Ентусиазъм виждаме и в лекарски екип. Очевидно и в хората, които потъмно са дошли пред кабинета, за да поставят ваксина. Дали ще бъде заразен този пример, който дават във Враца, ще ми бъде любопитно да продължим и да следим.